Здравейте отново в Усещане за жена. Наскоро прочетох, че холивудската звезда Гуинет Палтроу е споделила, че не умее да се гримира и за да не прави грешки в грима си, предпочита да си слага само спирала. Всъщност, всички ние правим някакви грешки при гримирането си, тъй като или се учим сами, или просто ни липсват умения. Кои са основните грешки, които допускаме, ще ни каже гримьорът Георги Асенов. Здравей! Здрасти. Тук и нашата красива репортерка Ива, вече я познавате много добре, с това прекрасно лице. Аз съм без грим. Да, ти си без грим, защото сега Георги ще те гримира и ще ни покаже кое е правилно, кое не, с кое да не прекаляваме. С какво ще започнем, Георги? Ами това, което ми се иска да покажа, мисля, че ще бъде най-полезно за зрителките, е всъщност как да бъде в ежедневието грима, така че хем да подчертава красотата, същевременно да не стои видимо и така забележимо, че е намесена допълнително много козметиката. И аз имам само един въпрос преди да започнем, тъй като аз винаги се притеснявам през деня да си слагам фондиотен. Искам след това да поговорим през деня да си слагаме фондиотен или пудра, кое е по-добре. Пудрата изсушавала, фондиотена пък ти се попивал в порите и не знам си там какво. Ти какво мислиш по този въпрос? Ами, много зависи от типа кожа. Да. Когато се ползват качествена козметика и хубави високотехнологични продукти, няма проблем с тези неща да се запушва кожата или пък порите и някакви такива проблеми след това да се получават. Така че спрямо типа кожа подбираме правилния продукт, затова може да ни помогнат навсякъде, вече по козметичните магазини. Вече има къде. Достатъчно много продукти се разработват, все по-съвършенствани. Абсолютно безопасно е в това отношение, когато се консултираме. И друго исках да те попитам, как да подбираме цвета. Аз, например, цял живот се гримирам, такава ми е работата и никога не знам, ако отида в магазин, кой цвят да подбера за моята кожа, за моят цвят на кожата. Как го подбираме? Мажем си тук на ръката ли? Това е много общо като идея да се придобие за цвета. Най-добре е да гледаме шията и деколтето. Те ни дават отговор, тъй като обикновено лицето е доста може да бъде по-тъмно заради слънцето, може да бъде по-кръвоснабдено заради капилярчета, такива неща, пигментни петна. Тези неща всъщност не отговарят винаги на деколтето. Да, и много смешно. Някой път съм виждала момичета, тук лицето й е тъмно и шията и деколтето бели. Да. Това обикновено се получава в стремежа да се предаде тен по изкуствен начин. Няма проблем да се прави този ефект, но трябва да се прелее, така че да изглежда естествено навсякъде. Сега нека да ни покажеш върху ивчето как да нанасяме фондиотен с пръсти, с четка, с гъбичка. Има най-различни начини. Ти кой предпочиташ? Аз предпочитам с четка да става нанасянето, независимо, че от гледна точка на професионалната си практика, дори самостоятелно. Смятам, че е по-хигиенично и по-финно като начин на нанасяне. Защото някои гримьори, които ме гримират, ми го нанасят с пръстите си. Аз винаги ги питам, измили си ръцете. Въпрос на личен избор и техника. Няма желязно правило за това нещо. Да, всеки си има стил на работа. Разбрах. Ти Аз използвам четчица, която е с много фин косъм и всъщност идеята е като airbrush ефект да сега малко ти пречи косата, Ивче, разбираш ли просто? Да, така. Благодаря. Виж Ивчето колко ни е красива, тя има перфектна кожа, няма никакви капиляри. Аз сега, понеже вече виждам без очила и виждам кристално, ясно лице, ти даже няма нужда да си слагаш фондиотен. То добре, че ти не правиш комплименти. При нейната кожа наистина много лек фондиотен, ако иска да е по-спокойна. Аз ще използвам минерален фондиотен, който и хидратира същевременно, така че включва и грижа за кожата. По този начин всъщност да нанасяме с пръсти, винаги контрола е доста по-слаб, като възможност за разпределяне на продукта, докато с четка имаме възможност да го пръснем лекичко, така че да изглежда абсолютно финно. Има ли някакъв фондиотен с блестящи частици за лятото, да речем, така да ти блести лицето? Абсолютно, има доста такива продукти, включително и този, макар и частиците да са невидими, е светлоотразителен като ефект и абсолютно в тон с тенденциите за кожа, които са в момента на световно ниво. Говорим и за ревюта и за... Ето в момента леко преливам, особено когато пък предстоят снимки, е хубаво да има преливане, защото не по еднакъв начин отразява кожата светлината, когато работят светкавици.
А под очите в тази област, кога се слага след фондиотена, сигурно ще изложиш, въпреки че тя няма нужда, но за такива като мене, които имат нужда, така малко под очите. Пак е пожелателно, да. Преди или след фондиотена се слага под окото? Зависи от начина на нанасене. Ако използваме по-светъл коректор, може да го нанесем предварително, за да може да го прелеем след нанасенето. Аз ще използвам малко по-светъл коректор, но изключително прозрачен, така че ще го нанеса като последен. Да, много интересно. Ивче, тебе вежите са татуирани ли са, Мила? Не са, просто съм толкова руса, че нямам нито мигли, нито виждам. Всичко е русо в мен. Аз без грим съм много така... Много си красива без грим. Аз много те харесвам без грим. Имаш чисто лице с този син поглед, прекрасен, много си. Не, че си наше момиче, ма си те харесвам много. Винаги искам да имам поне спирала, нещо така черничко да има. Хубаво е все пак, нали, Георги, жената да е... Малко безлично така. Да. Затова е жена, реално, за да покаже максимално женственост. Сега слагаш коректор под много очите. фин коректор. В зоните, където искаме най-много да привлечем светлината, подчертаваме. Трябва да е малко по-светло от фондиотена. Не е задължително, но в случая го използваме. Да. Има опасност, ако е много по-светъл, да се получи обратен ефект. Така, тук ми изглежда сега много по-светъл, но ти ще го размажеш. Сега го разнасяме, тъй като е лед. Отново е светло-отразителен, да, отново много финно така помагаме, за да се и моделира ефекта на лицето. Това е пожелание, разбира се. В ежедневието може спокойно само с фондиотен, когато няма някакви признаци, които да крием. Да. И само на места да поставим малко коректор. Фондиотен, една спирала, едно червило и си излизаш спокойно. Да, особено при чисто лице като да. А освен това фондиотена предпазва сега лятото и от вредните UV лъчи, нали? Абсолютно. Така че има такъв фондиотен. Даже има крем такъв, който си е крем, само че с цвят. Лек цвят, да, абсолютно подходящо също така. Ето, колко добре си следиш нещата. Да. Тя всеки ден се гримира. Да. Ето, идеята е по този начин може да остане основата на лицето. Ако искаме, винаги може да добавим малко пудра, примерно, за да тушираме на някои зони блясък. Да не блести много. Да. Сега с вежите ли продължаваме? Само ето показвам с много лека пудра как тушираме тези зоната, където обикновено по-лесно се получава омазняването. Да не блести. Да. Но идеята така или иначе за кожа в момента като тенденция да сияе, да отразява светлината по много фин начин. Да изглежда по-свежо лицето. Да, абсолютно да, и по-хидратирано. Това, което може да допълни към дневния грим, обикновено на дамите е много интересно в последно време, поне това аз наблюдавам, е моделирането на лицето с малко по-тъмна пудра или с руж, който е неутрален цвят. Да. Аз това ще го покажа. Искам за ружа специално да обясниш, защото жените почти никога не знаят как се слага. Преди беше по скулата, след години са ми слагали тук под скулата някъде, затова искам сега да обърнем внимание на нанасянето на ружа. В класическия вариант нанасянето на ружа по-скоро може би ще бъде най-полезно да обясня, защото това са пак тенденции, се мени начина на нанасяне. С по-тъмна пудра, която е телесен цвят или с такъв руж, нанасяме, най-лесният вариант е от върха на окото. Да. Ако си представим една ос до ъгълчето на устните. Другия вариант е, когато се погледне дамата в огледалото, обикновено има светлина насреща и наведе главата надолу. Естествено излиза една светлосянка, която оформя структурата на коста. И нанасяме там, където... Да. Ружа най-естествено стои, ако не се нанася прекалено залепен за ухото, нито пък идва прекалено насам. Говорим в ежедневен вариант. Да видим сега как ще го нанесеш на ивчето. Аз си виждам уста, тя има много добре изразени скули. Има, тя вижи какви устни има. Където е давано. Ивчето. Няма да си правя скули. Не са модерно. Няма нужда. Ето така, съвсем леко. И много е важно ружа да бъде така поставен, че да не се забелязват линии и остри форми. Да, да се слее така приятно. Естествено. А на други места, някой път са ви слагали на брадичката, на носа, малко руж. Точно така, да. Това е абсолютно естествено, за да го има като равномерно цвета да го има по лицето, да не стои като отпечатан. Ще ни кажеш кои са тези места, на които ще нанесеш малко руж? Дали може само малко? Да.
Ето по този начин съвсем леко поставяме, с много разнасене. Много по-лесно и полезно ще бъде за дамите, ако вземат минимално количество продукт и го поставят така, че повече... А не че да си наплескаш на едно и после да се чуеш как да го размажеш. Точно така, да. Работейки с по-финни текстури, които не са силно покривни, всъщност имаме опцията да надграждаме цвета и да го преливаме и да го работим малко по-бавно, с няколко секунди, но всъщност по-естествено да се получи резултат. На времето, когато аз бях моделка, то беше преди някъде 70-80 години, нямаше ружове и горкичките ни преди ревю или преди снимки с червило си слагахме. Просто като се умилявам, слагаме си червилце тук така и след това си го размазваш. А то не е имало ли? Нямаше ружове. Толкова продукти, да. Нямаше такива продукти въобще. Спомням си нещо, което е много смешно сега ми звучи, тъй като нямаше спирали за очите. Сме си... Просто ме даже срам да го кажа. И с една чечица такава и си купувахме, не, това просто ужасно. Имаше една боя за обувки в... С боя за обувки по миглите? Да, честно ви казвам. Боя за обувки, една такава черна и с нея си правихме миглите. Ами не му тия. Добре, че не сме имали някакви алергии или... Може би тогава и въздуха е бил по-чист и храната, сме се опазили, защото с боя за обувки си мажехме миглите. Тук си слагахме червило, пълна трагедия беше. Да, това звучи много странно. Аз направо не мога да си го представя. Там между другото адаптирано към днешно време. От останало, става от някое момиче. Спомням си, че даже от Русия беше тази, тогава беше Съветския съюз да я носеха. Но както е да се върнем сега на вежите на Ивчето. Нейните вежди сега, аз от тук като гледам, исках да те попитам, какви трябва да са формата на вежите? Има някои жени, които си ги правят така едни много смешни, очудени и си ги татуират, не знам. Едни момичета, които така и седат като винаги очудени. Перманентен грим. Перманентен. Защо е този стремеж? Според мен по-скоро е липса на достатъчно актуална информация. Мисля, че доста се вижда от интернет, от телевизия, от списания какво се случва по рекламите с визията на моделките. И, може би липса на информация или лошо подбрана информация. Актуалните вежди не от последните няколко години, но от последните, може би, повече от 5-6 години са максимално естествените като плътност. Да са малко по-плътни вече, нали? Даже и аз сега леко съм си ги пуснала, а като си гледам снимки пак от това време с боята, дето ви разправях. Косъм, мама, тънки, косъм, че за такива и така, като изписани и страшно много смешно. И ти нямаш много, ето може да си ги рисуваш. Да, по желание може да бъде с молив. Аз предпочитам с подходящ цвят сенки, тъй като си по-меко. И може да контролираме формата. В момента като максимално актуален вариант е да не са с много изписани ъглови форми, да стоят още по-естествено и по-прави и изтеглени по възможност. Това е посоката. Също така искам да те питам, извинявай, че те засипвам с въпроси, обаче ми е важно, нали? Разбира се. Защо? Какво ще да те питам? Защо е така? Защото се загледах в Ивчето и се разсеях. Има жени, които са с руси коси, си ги боядисват, блондинки и с много тъмни вежди. Трябва да се съобразяваме, според мен, цвета на цвета. Аз на времето бях с червена коса и си правих и червени вежди, Ама това нормално ли е? Сега вече ми се вижда смешно. По принцип, това, което е най-подходящо е да бъдат в синхрон. Не е казано, че трябва да са копирани като цветове. Добре, ако си с руса коса, трябва ли с руси вежди? Не. Може, ако искаш да си по-авангарден или по-скандинавски тип да докараш като визия. Може. Но не е нужно. Съобразяваме се с естествения цвят на веждите и се нюансираме спрямо косата, естествения цвят. Трябва да се съобразим, Не може с руса коса и с черни вежди или с черна коса и с много светли руси вежди. Нали? Въпреки, че в природата го има втория вариант. Тоест много бледи вежди. В природата има много неща, които ние променяме по себе си, така че, нали. Сега, понеже ни остават само няколко минути, искам да ми кажеш нещо важно за устните. Устните в ежедневието... Какво е модерно? Гланц ли, червило? Вече отпадна това, дето с тъмен молив, пък вътре светло червило. И това беше по мое време много смешно. Но въпреки, че черен молив, така и вътре...
определени ситуации се ползва за по-графичен вариант, но той е на сцена обикновено и в ревюта. Дали сложи малко да видим какво ще изложиш. Аз ще използвам много леко червило, което е транспарантно, по-скоро с лек нюанс, в естествената гама. Защото много зависи от повода и от туалета също Разбира така. се, Сега, ако си с някакъв туалет, който изисква да е ярко-червено, защо пък не? Особено при едни такива приятно изписани устни, като наивчето. Има и едни мадами, които са с направени устни с силикон, много големи, и те вече като сложат и много ярко-червено, то става много смешно. То става не лице, уста. Да, а ивчето търпи и по-цветно червило, въпреки че сега туалета и не позволява някакъв ярък цвят. Да, но абсолютно би могло при тази визия в момента, която се нуждае единствено от малко повече спирала, за да се покаже всъщност, да имаме акцент. Да. В ежедневието няма нищо лошо на едно младо красиво лице като нейното, да имаме акцент и да изглежда свежа и по-модерна. Много стана свежа, че просто да ти кажа, знаеш каква свежа задоби. Георги, Още малко трябва. Ти благодаря. Моля? Още малко трябва. Трябва, добре. Това е Аз като основа, искам която може да надграждаме. Той ще те довърши, а на теб ти благодаря и се надявам да се видим. Аз благодаря също. Да се видим отново, да ни бъдеш на гости, за да ни казваш и може някой мен да ме гримираш. С най-голямо удоволствие. Не, че нашите гримьорки не са добри. Абсолютно. Благодаря. Така, и сега няма да изпуснете, защото съм сигурна нито една секунда от рекламния блок, защото след това при мен ще бъде моя приятел Азис. Аз съм много щастлива, че ще е тук. Наистина. Той ще ми подари нови албум. Но това след рекламите по TV7.